Извинете, тук е 11 Б клас. Ти трябва да си новата ученичка от Германия, нали така? Ако ти кажа ай, това яре, бай, ще се тръгнеш ли? Габи! Виждам, че вашия випуск учи от 4 години немски език и това, че можеш да броиш само до 3, говори предостатъчно за теб. Селяко! Не да не разбереш как се справям с такива... Габриела, сядай долу, защото ще те пратя при директора. Извинявай, Никол, представи се. Казвам се Никол, до сега съм живяла 10 години в Германия, като трябваше да се преместим в момента в България, защото нашите ги съкратиха от работа. А сега си бедна вече, така ли? С какво се занимаваш в свободното си време? През свободното ми време обичам да пиша текстове на песни. Супер, хайде излез тук малко да ни попееш, сцената е твоя. Така, ученици, днес Габриела цял следобед ще изкара в кабинета на директора. Моля, не, няма как да оставите да ходим към директора. Партията на Георгия е по-късно и няма кой да ни